Hello, Tini. Before we start, can I ask you to say a few words about yourself and maybe explain a little bit more on how psychomotor therapy implies in Belgium? How did you specialize in university after your degree in physiotherapy? It's all yours. Okay, thank you. Good morning, everyone. So my name is Tine van Damme. I am an assistant professor at the KU Leuven, a university in Belgium. And apart from that, I actually still work as a clinician as well, 2 days a week at the Autism Expertise Center. So physiotherapy in Belgium, or let's say psychomotor therapy or physiotherapy in mental health, these are actually two terms that we use. It's actually a specialization in Belgium that we've been doing for over 50 years, I think now. So in Belgium, all physiotherapists are actually masters, and every master needs to choose a specialization. And one of them is physiotherapy and mental health. The others are, for instance, musculoskeletal or sports, and so on. So every physio in Belgium is actually specialized physiotherapist, and that's actually a little bit the situation in Belgium right now. I'll let Добро утро на всички. Аз съм асистент на професор в университета в Льовен по психомоторика и все още работя 2 дни седмично като в изследователския център. Също така психомоторна терапия, физиотерапия, психично здраве, това са термините, които ние използваме в Белгия. И вече над 50 години ние имаме такава традиция на изследване на психичното здраве. В Белгия всеки физиотерапевт има магистърска степен по физиотерапия, където може да избере и задължително избира своя специалност. Тази специалност може да е психично здраве, може да е по-двигателно насочена към спорта и така нататък. Но всеки един физиотерапевт има допълнително някакво обучение, което избира, за да може да се дипломира. Maybe it's also interesting to know that our education in terms of age ranges from zero to the elderly, so very young up till the elderly. But that in general, physiotherapists specialized in mental health will work either in child psychiatry or either in adult psychiatry. And my own background is within child psychiatry. So I've been doing that for over 15 years, I think, now already. Също така, това, което е интересно за нашето образование по физиотерапия, тъй като физиотерапията може да се проведе от бебешка възраст, от 0 до старческа възраст, физиотерапията е разделена на физиотерапия за деца и физиотерапия за възрастни. И това, в което аз съм обучавана и работя вече повече от 15 години, е физиотерапевтична работа с деца. So if it's okay, I'll start sharing my screen again. И сега ще започна с поделянето на екрана ми и презентацията, която имам. I hope you can all see it now. Okay. So for today, I was asked to speak a little bit about one of the chapters in the book that is coming out in Bulgaria now, which is about actually the interventions we can use in children who have developmental coordination disorder, or often say DCD. Това, за което днес ще говорим, е по-конкретно една от главите на книгата, която излиза на български език съвсем скоро, Психомоторни интервенции за психично здраве. И по-конкретно темата ни днес ще бъде психомоторни интервенции, които могат да бъдат направени с деца с разстройство на координацията в развитието или диспаксия.
I took a few things out of the chapter that I think may be of biggest important to you, and I will start briefly with outlining a bit what is it actually, DCD or developmental coordination disorder. Аз взех малко от темите, които са разгърнати в главата, и ще започна днешната лекция с това да прецизирам малко повече какво представлява разстройство на координацията в развитието или диспраксията. So, what is it? The official term is called developmental coordination disorder. And we often say DCD in short. What is important there is, and I hear it as well in Bulgaria, you speak about dyspraxia. And it's actually, there are a lot of different terms that are being used. I've put some there. But the official international consensus is actually on developmental coordination disorder. Това е разстройство на координацията в развитието. На английски се използва съкръщението. А това, което чувам и казвате и на български, диспраксия, също се използва. Има много различни наименования на това нарушение, но това, което е прието като международен стандарт, е разстройство на координацията в развитието. So it's one of the disorders that is described in the DSM-5, the diagnostic manual, and it is within this cluster of neurodevelopmental disorders. Other disorders in this cluster are autism, ADHD, intellectual disability, and so on, so all developmental disorders. А това е разстройство, което е описано в DSM-5. Това е наръчника на психичните нарушения. Клъстърно разстройство на невроразвитието. И там има описани различни нарушения. В DSM има различни нарушения. И разстройство на координацията в развитието е различно от хиперактивност, дефицит на вниманието, разстройство от аутистичния спектър и други развитийни разстройства при децата. So what is very typical for this group is that it's very heterogeneous. So there is a lot of variation in the clinical image. And we see that variation in the motor domain, which is actually the core deficit, of course, of DCD. But we also see that a lot of these children have actually also other things going on. So very rarely we see DCD in like isolation. So most of the time there's also another neurodevelopmental disorder that is there. Това, което е характерно за разстройство на координацията в развитието, това е хетерогенността на тази група деца. Много често се вижда, ясно се вижда това разстройство в двигателната област. И също така, това разстройство много рядко се проявява отделено или единствено това разстройство. Много често то се проявява съвместно с други нарушения. What we also know is that DCD is actually one of the most prevalent disorders in childhood, so about 6%, but it's also the one that is least diagnosed, so it very often stays under the radar. Също така за диспраксията, едно от най-разпространените разстройства при децата в детското развитие. Около 6% от децата го имат, но също така диагностиката на това разстройство е много слабо, т.е. по-рядко се забелязва и диагностицира. So, what is DCD then? It is. Английски говорят. Може ли само да изключите микрофоните си, за да може Айде. Да слушаме? Благодаря. Да. Айде, връщай се да слушаш. Аз съм ставила едно упражнение за записване. Ама не знам, то ще отворено долу. Какво да е?
Детелина, бихте ли изключили микрофона, че се чува? Okay, I think. So DCD is a disorder that is mainly characterized by problems or deficits in motor coordination, but these problems interfere also with their learning and their daily tasks. Разстройството диспраксия се характеризира с дефицит на двигателната координация, който се пречи на способността на детето да учи и да изпълнява ежедневните си задачи, учебни дейности. It's also a condition that is not the consequence of a general medical condition. Think about cerebral palsy, for instance. And also, we cannot explain those motor problems better by any known visual impairment or an intellectual disability. Също така, диспраксията не се дължи на медицинско състояние, например, не се дължи на церебрална парализа и не може да бъде обяснена с интелектуално или зрително нарушение. As I said, it's very heterogeneous in nature, so it also means that the motor problems that these children experience can be very wide or a wide variety. So it can be getting dressed in the morning before going to school, but it can also be handwriting during school tasks, having trouble playing a game of soccer with friends and so on. So it can be very ranging from more fine to cross motor skills. Също така казах, че това нарушение е много хетерогенно, т.е. проявява се много различно при различните индивиди и дефицит на двигателните умения води до широк спектър от затруднения, които могат да повлияят върху уменията на самообслужване, могат да повлияят върху уменията за обличане, събличане, също така изпълнението на задачи в училище, писането, рисуването също така могат да повлияят и на грубите моторни умения, като например играта на с топка на футбол. Така че има много големи разлики, които варират, може да засягат предимно грубата моторика или фината моторика. And we also know that these motor problems affect actually their physical activities and also physical education, for instance, in school. So this might be children who are not able to ride their bikes or to throw and kick a ball. So also in that area, they experience difficulties. Също така знаем, че това може да се проявява в дейностите, свързани с физическо възпитание и спорт. Хвърляне, хващане на топка, ритене на топка, каране на колело, фазване на баланс и така нататък. So, as I said, it's a neurodevelopmental disorder, and the term developmental is important there. It means that the problems are there at an early age. For instance, we see that they learn to walk independently later, so they reach their early milestones later than other children. Това разстройство на координацията в развитието е невроразвитийно разстройство, което с уклон, с фокус върху развитието, което означава, че нарушението е на лице от много ранна възраст и децата, които имат това разстройство или нарушение, имат по-бавно достигат развитийните етапи, по-бавно прохождат, по-бавно започват да сядат, да ползят и така нататък. But given that motor development is very variable, again, at a very young age, we don't diagnose before the age of 5.
And it's also the case that most of the time these motor problems become more obvious when children, for instance, go to school. Think about elementary school when they learn how to write, for instance. That's typically the time that parents would seek some help of a physiotherapist or seek a diagnosis. И тъй като развитието в ранна възраст се променя много бързо, диагностиката обикновено не се прави преди навършването на 5 годишна възраст при децата, когато те започват да се занимават с училищни умения. Там, знаете, започват училище на 5 години и при нас започват да се учат да изписват различни елементи около тази възраст. И така, разликата с техните връстници става все по-видима. The other word that is important is the disorder word. So it means these children are not just clumsy children. They are, the problems that they experience are actually very persistent. And we also see that treatment works, but they make limited progression or evolution when we treat these children. So that's also typical for DCD. Другата важна дума, освен развитие на нарушение, това е разстройство или нарушение, думата. И е важно да обърнем внимание, че разстройство на координацията в развитието е разстройство. Тоест, тези деца не са просто не им е просто не са непохватни, те са много повече от несръчни. Тяхното нарушение или разстройство персистира или е устойчиво, и при терапия те напредват, но напредват много бавно. I said this already, I think so. It's very prevalent disorder with about 6%, not 66, 6% in primary school age children. And we also see that it's more prevalent in boys than in girls. So 3 to 7, even to one girl in a clinical sample. But if we take a look at the community samples, it's actually equally amongst boys and girls. Казах вече това, че това нарушение се проявява при 5-6% от децата в училищна възраст, в начало училищна възраст. И съотношението между половете, момчетата по-често имат това нарушение в сравнение с момичетата. В клинична извадка това е между 3 и 7 момчета в съотношение с едно момиче, но в извадка от населението, то тогава общо взето са равни момчетата и момичетата в разпространението си на това нарушение. So, I said earlier that DCD, we very rarely see it in isolation. So in most cases, it's actually a very complex condition where other problems are also present. И вече го казах, че много рядко разстройство на координацията в развитието е изолирано разстройство, много често се свързва и с други нарушения, и това е едно много много сложно състояние, не е нещо, което да е еднообразно. So most of the time it's associated with other neurodevelopmental difficulties. So in that cluster of the DSM, as I said, ADHD, learning problems, speech and language problems are actually very common. And you can see it also in the picture, the overlap with the other problems. И, както казах и по-рано, разстройство на координацията в развитието е много често свързано с други невроразвитийни нарушения, дефицит на вниманието, хиперактивност, обучителните затруднения, говорните нарушения, дори разстройство от аутистичния спектър. Много често присъстват при деца с диспраксия.
Apart from those neurodevelopmental conditions, we also see a very high co-occurrence with psychiatric conditions or mental health problems such as anxiety and depression, especially in adolescents. We see that it increases a lot. И освен присъствието на други нарушения в нерворазвитието, много често диспраксията се придружава и с психични състояния. Пример е тревожността, е депресията, които много често се наблюдават в юношеска възраст. So how do these children look like in clinical practice? Very often they are being described as clumsy children, children that are slow, that their movements are inaccurate, and that they have actually coordination difficulties, so that the quality of the movement is looking really poor. А как са описани тези деца в клиничната практика? Това са по-тромави деца, по-бавни деца, движенията им са не толкова координирани и точни, имат нарушена координация при изпълнението на определени двигателни задачи. Next to that, they often have what we call more pragmatic problems. Things like organization, structure, planning, having all your stuff with you when you go somewhere are typical things that are difficult for these children. Освен това, много често при тези деца има това, което наричаме прагматика, нарушение на прагматиката. Трудно им е да се организират, да се вместят в време, да се структурират, да планират, да знаят, когато излизам, аз трябва да имам ключове, учебници, раница, телефони и така нататък. Това при тях е много затруднено. And as it is heterogeneous in nature, we have children who show predominantly fine motor problems or handwriting problems, and other children who have mainly gross motor skill problems, or we see that also children who actually have both. And the problems that are being reported are often depending on the age. For instance, a five-year-old people would report, or parents would report, that they cannot dress themselves yet. Whereas, of course, a 15-year-old with DCD would be able to get dressed, but would maybe have a handwriting that is not readable. И тъй като казахме, че нарушението е много хетерогенно, има деца с нарушение предимно в фината моторика и други, при които диспраксията се проявява по-скоро в грубата моторика, има и деца, при които и фината, и грубата моторика са нарушени. И също така нарушението зависи и от възрастта на детето. Ако при 5-годишно дете родителите забелязват, че му е много трудно да се облича, едно 15-годишно дете няма да има проблеми с обличането, но ще има, може би, почерк, който е много трудно четлив. The motor milestones, so the early motor milestones, are most often delayed. As I said, we don't diagnose before the age of 5 normally, but when we go back in time and we ask parents, for instance, it's typical that they report, oh, they were very late in walking, sitting, crawling, and things like that. Също така, достигането на двигателните етапи спрямо възрастта е забавено при тези деца. И както казах, диагностиката не се случва преди 5-та година на детето, но когато задаваме въпроси на родителите, свързани с времето назад, кога са проходили децата, кога са започнали да лазят, кога са започнали да сядат. Обикновено това, което те казват, е, че детето достига тези етапи доста по-късно от стандартната извадка за възрастта. And we also see a lot of problems with what we call the basic movement skills, such as drawing, such as cutting with scissors. So very motor skills that they normally learn at a very young age.
Също така при тези деца много често се наблюдава нарушение на основните двигателни умения, рисуването, използването на ножица, двигателни умения, които са, които използваме всеки ден в ежедневието си. They also have difficulty when they need to learn a new motor activity. And typically, anyhow, in Belgium, it would be like learning how to ride their bike or learning to swim. That's also a process that is often delayed or complicated. И при тези деца е утежнено освояването на нови действия, на нови движения. В Белгия често това се наблюдава при ученето на децата да карат колело или да плуват. They also often have difficulty, and that's related to that structuring as well, to do things in the right order. So you may see children who put on their sweater first and then their shirt. So it's often that they make mistakes in the sequence of different movements. Също така можем да видим, че при тези деца е сътруднено усвояването на последователността от дадени движения за постигане на резултат. Това може да се види, например, при обличането за деца, които първо си слагат свитчера, после си слагат тениската. И такъв тип нарушено е планирането и структурирането в това какво трябва да се случи, в каква последователност. We also know that they have problems in what we call motor learning processes, and they often learn to trial and error, where it seems that they keep on making the same mistake over and over again, so they don't learn from a previous experience. И при научаването на двигателни умения, това, което работи при повечето деца, е доста. Те си взимат обратна връзка и много лесно учат през метода на проба и грешка. При децата с диспраксия, те разсъждават по-малко върху грешките си и много често се случва, че така че да правят една и съща грешка множество пъти и да не се учат от грешките си. When we let them do merge tasks, which are quite complicated, for instance, having a motor component, but also a visual and a spatial one, it gets more difficult. So sometimes easy tasks they're still able to do, but when you make it more complicated, they experience more difficulty. И също така трудни двигателни дейности, които може би са свързани с много части, използването на различни умения, зрителни, пространствени. Това затруднява много децата с диспраксия и ако могат да се справят с по-лесни дейности, свързани с по-малко стъпки, то тогава при по-сложни задачи те проявяват много по-голяма трудност. And lastly, I think they also have difficulty with automatization. So normally when you learn a new motor task in time, you do it automatically. This is difficult for these children. A big example there is learning how to drive a car. In the beginning, you need to think of everything you need to do, but in the end, when you've been driving a car for a few years, you don't think you can just have a talk with your partner when you're driving the car. So that's something that we see is very difficult for children or adolescents with DCD. А също така при децата с разстройство на координацията в развитието се проявяват и се наблюдават нарушения с проблеми с автоматизацията. Примера е с, например,
един човек се учи да кара кола и в началото има нужда да се концентрира, да знае кой педал да натисне, коя скорост, как да промени, да следи много различни неща през цялото време и не може да участва активно в разговор, но в последствие с автоматизирането на това умение нещата се правят машинално. При децата с диспракси те нямат усвояване на това машинално правене на едно и също движение. Finally, once they have learned a new activity, they can have difficulty with generalization and transfer. Think about the process of learning how to ride a bike, but then you grow and you need a new bike, and then it seems that for these children, the learning process starts all over again. So they have difficulty transferring what they already knew or were able to do to a new situation. Тези деца също така имат нарушения в обобщаването и прехвърлянето на старите умения в нов контекст. Например, ако едно дете вече се с диспраксия вече се е научило да кара колело, но пораства, има нужда от по-голямо колело, на него му е трудно да прехвърли уменията, които вече има при новото колело и то започва да се учи да кара колело от начало. So if we take a look at the impact of having DCT on other developmental domains, so I'll outline a little bit per developmental domain what the impact is of having these motor problems. И тук ще поговорим малко за влиянието, което има разстройство на координацията в развитието на изобщо на развитието на детето и на други двигателни области. So let us look first at the physical domain. We know that these children are less physical active, that they avoid physical activities and that they have a more sedentary lifestyle. Какво е влиянието върху физическата област? За тези деца знаем, че имат по-ниска физическа активност, избягват физически дейности и водят по-заседнал начин на живот. We also know that they physical fitness levels are lower in comparison to other children and that they participate less in structured physical activities such as a sports club, for instance. И също така знаем за децата с диспраксия, че физическата им пригодност, т.е. способността им да спазват критерии за бързина, за гъвкавост, за всякакви други физически дейности е по-ниска и също така участват или отказват да участват или участват много по-рядко в структурирани физически дейности, физически клубове, спортни клубове и така нататък. We also see higher prevalence rates of being overweight or obese, and which of course in turn increases the cardiovascular risk. Също така при тях има по-голямо ниво, по-разпространено е наднорменото тегло и затлъстяването, което пък от своя страна повишава риска от сърдечно-съдови нарушения. So these children are actually at a high risk of developing a physically inactive lifestyle, which in turn increases the risk in the long run on general physical but also mental health in the future. Така че при тези деца има по-висок риск от развитието на заседнал начин на живот, което пък става рисков фактор за общото физическо и психично здраве в бъдеще. We take a look at the social domain, then we also see that these children tend to withdraw themselves more often and isolate themselves more often from other children. Социалният аспект при тези деца много по-често се наблюдава социално оттегляне, това, че те изолират себе си от връстници, от приятели, много по-често от останалите деца.
They also have a higher risk of being bullied and they're less accepted by their peers. And you can imagine, especially for younger children, you're popular when you're a good football player or a good soccer player. But if you cannot play along with other children, it impacts actually your social skills. И също така те са много по-често тормозени от своите връзници и връзниците им по-трудно ги приемат, по-трудно стават близки с тях. Може да си представим, ако по-желаните деца за компания, по-популярните деца са тези, които са, например, много добри в двигателни дейности, в момчетата в футбол, момичетата в някакви танци. То тогава липсата на тези умения понякога пречи на тези деца да създават качествени социални контакти. Basic idea behind it is actually that if children learn a lot through play, right, and if the motor problems prevent them to participate in play activities with their peers, they also get less opportunities to actually develop on the social area. So that's the basic hypothesis behind it. И основната хипотеза зад това, което казах, е, че децата учат през игра и ако двигателните нарушения на децата с диспраксия им пречат да участват или ги възпрепятстват да участват в такъв тип игри, то те нямат способността да се свържат социално с връзниците си в най-ценното, най-важното време за свързване, което е по време на тези двигателни игри. And therefore, they have less friends, they have less social relationships, and it's actually a vicious circle. И те също така имат по-малко приятели, по-малък социален кръг, и това се превръща в един цикъл, в едно нещо, което се върти и започва да се увеличава. We take a look at the emotional domain, we see that these children have actually very low self-perception of themselves and a low self-image. При тези деца в емоционален аспект те имат много ниска самооценка и ниско възприемат себе си по-негативно. We also see higher rates of anxiety symptoms. They increase with age, so mainly through adolescence, we see that they increase. And we also see that they are a lot related to school situations, but also sports. Mm-hmm. And for instance, we know that these children can be very anxious about things they feel within their bodies. For instance, a heart rate going up. It can be affiliated with anxiety symptoms in these children. И при тези деца има също така по-високо ниво на тревожност, което дори се увеличава с възрастта. Много често е свързано с училищния контекст, също така и с двигателните и спортни занимания. При тях се наблюдава социалната тревожност и ги е страх от сигналите, които получават в тялото си и през него. Например, ако едно дете стане тревожно, то тогава сърцето му започва да бие учестено и то започва да се страхува от това, че сърцето му бие зачестено и ще изскочи и тревожността се покачва. We also see higher rates of depression symptoms and also a lower quality of life. А също така се наблюдават и по-голяма честота на симптомите на депресия, както и качеството на живот е по-ниско спрямо с връзниците на тези деца без наличието на това нарушение. These children have, most of these children have problems in school as well, such as attention problems, so paying attention or focus in class.
при тези деца се наблюдават и много нарушения в образователните умения. Трудно им е да задържат вниманието си по-дълго, вниманието и концентрацията им по време на образователни дейности. As you can see, a lot of these children have problems when learning how to read. And we know actually in elementary school that a lot of the tasks they have to do are actually fine motor skills, so it can be challenging as well. Тук може да видим, че 70% от децата с диспраксия имат проблеми с научаването да четат. Също така, както знаем, в началното училище, в подготвителните групи в началното училище, децата извършват много дейности, свързани с фината моторика. И очевидно децата с разстройство на координацията в развитието ще имат много големи затруднения и в тези дейности. Also the working pace, so in general, children with TCD are slower than their peers. And we also see more dropouts from school, so children who drop out from school. Също така, скоростта на работа при тези деца с диспраксия е много по-бавна в сравнение с техните връстници. И също така в тази възраст и при това нарушение може да видим много голям брой от тези деца, които напускат училище, не са способни да продължат училище с темпото и на връстниците си. Let me talk to a little bit about the assessment and the diagnostic procedure. I hope I'm not going too quickly because I see in the timing that I'm only having 15 minutes left, but please let me know if it's too quick. Yeah, it's fine. Here goes. Yeah, okay. Mm-hmm. So something about assessments. Ще говорим малко за оценяването и за диагностиката на диспраксията. Yes. Sorry. So it should be diagnosed by a multidisciplinary team of professionals who are within the team at least qualified to actually assess those DSM criteria. Диагностиката се случва от мултидисциплинарен екип, екип от много специалисти от различни професии, които са квалифицирани поне да прегледат специфичните критерии на диспраксията, които са описани в DSM-5. Within the team, there should be a physician, can either be a child psychiatrist or a pediatrician, and also an experienced physiotherapist, OT, or occupational therapist, or psychomotor therapist. В този екип трябва да присъства медицински специалист, дали това ще е детски психиатър или педиатър, също така опитен физиотерапевт или психомоторен терапевт, също така да, ерготерапевт, сори. Sorry. The physiotherapist should be trained in motor assessment batteries and should of course have a good knowledge of what DCD is. И тези специалисти трябва да имат задълбочени знания за инструментите за оценка на двигателната активност при децата и да имат също така познания и разбиране за това какво е и какви вариации има диспраксията. So that's the minimum, a physician and a physio or a psychomotor therapist. Apart from that, we in Belgium anyhow, we have a psychologist, social worker, speech therapist as well, because it's very important because of all the impact on the other developmental domains. So they can map, for instance, mental health, they can look at learning difficulties and so on. Тези двама специалисти, лекар и човек, който се занимава с двигателното развитие, са задължителни в оценката на диспраксия. В Белгия принос могат да имат и психолог, логопед, педагог, които да погледнат детето и неговите когнитивни умения.
So here are the four criteria that we have in the DSM-5. So in the DSM, there are four criteria that need to be met before we can actually diagnose DCT. И сега ще ви представя четирите критерии, които трябва да бъдат на лице, за да може едно дете да бъде диагностицирано с разстройство на координацията в развитието според DSM-5. And I'll come back to those criteria a bit more in detail on the next slides. Сега ще ги изброя и после ще ги обясня в малко повече детайли. Those criteria have also been like translated into a clinical guideline. Here you can see it. It's from Blank. And it's actually an international consensus that has been updated every few years. So it's when you are interested, this is a good paper to keep track on because it will guide you through the different steps of diagnostic procedures. Има такава клиничен документ, насоки, които са преведени на различни езици и са регулярно допълвани, променени, адаптирани, които ако се интересувате от тази тема и работите активно, може да ви бъдат много голяма подкрепа. So the first criteria, it means that the children actually have lower motor skills than what we could expect for their age, and also related to the abilities that they have had to learn these motor skills. Също тези деца имат нарушени двигателни умения, трудно учат нови умения и възраст. Календарната им възраст отговаря на много по-ниска възраст на научаване на двигателните умения, сравнени с техните връстници. So how do we assess this first one? We use standardized motor assessment batteries. Here are two that are actually mostly used, movement assessment battery for children, and then the BOT2 or the Breuning-Soseretsky test of motor proficiency. И как се случва диагностиката по този критерий? Има няколко инструмента, които най-често се използват и които са стандартизирани батерии за оценка на двигателните умения. Единият е батерия за оценка на движенията при децата и другият тест за двигателните умения Breuning-Soseretsky. Yes. Usually they are administered by the physiotherapist or the psychomotor therapist. Обикновено тези тестове, тази диагностика се случва през физиотерапевт или психомоторен терапевт в Белгия. The second criteria states that those motor skills should actually impact their functioning and daily living skills. So if we see motor problems, but there's not a problem in daily life, then we will not speak about the disorder. So we need to have an impact on either school, leisure activities, and so on. И втория критерий гласи, че нарушението на двигателните функции пречи на изпълнение на дейностите в ежедневието при тези деца. Тоест, ако видим двигателно нарушение, което не възпрепятства ежедневието на детето, тогава не може да говорим за диспраксия или разстройство на координацията в развитието, но обикновено децата с това нарушение имат затруднения в свободните си дейности, в училище, в изпълнението на домашни задължения и така нататък. How do we assess this? Well, we talk to parents and other caregivers. So that's our source of information for this criteria. Как се оценява дали детето има затруднения в ежедневието си? Обикновено чрез разговор с хората, които са в близкото обкръжение на тези деца, родителите, учители и други хора, които полагат грижи за децата и как те преценяват, че децата се справят в тези дейности.
We do this through conversations, but also we use questionnaires or checklists to assess these criteria. And ideally, it is multi-informant, meaning that we have different sources of information, for instance, parents and teachers. Ние задаваме отворени въпроси на родителите, но също така използваме и много чеклисти и стандартизирани документи. А също така получаваме информацията си от множество източници, т.е. не само от родителят, но задължително и от още някой, който наблюдава детето в ежедневието, например учител. Criterion C is actually a simple one. It means that it is there from the early developmental period. That's something that we talked about earlier as well. It means actually that it's not acquired. It's not something that just you had a car accident and after that you had motor problems. It has actually always been there. Да, третия критерий е много по-лесен за възприемане. И той гласи, че симптомите възникват още в ранното детство и не се случват вследствие на някаква катастрофа, която детето е преживяло и не е придобит. So that is also something that we do through anamnesis, to talking to parents, take a look at the early developmental history and the milestones. И също получаваме информация за този критерий чрез анамнеза, разговори с родителите и получаване на информация за периода, в който и възрастта, в която детето достига етапите от своето развитие. Then the last one, that's a difficult one. It's actually said that the motor problems cannot better be explained by intellectual disability or visual impairments, and that they cannot be the consequence of a neurological condition. Последния критерий е малко по-сложен и той гласи, че дефицитът на двигателните умения при децата с разстройство на координацията в развитието не може да се обясни с интелектуално увреждане или зрително увреждане. And the term not better explained by is the one that is difficult, because it's not that you cannot diagnose it when there is an intellectual impairment, but you cannot better explain it by intellectual impairment, and that's a tricky one actually. И тези думи не може да се обясни с интелектуално увреждане, не че не може да се диагностицира интелектуално увреждане при деца с диспраксия, а по-скоро, че интелектуалното увреждане не може да обясни разстройството на координацията в развитието. So how do we assess this when we suspect intellectual disability to be there? We usually refer to the psychologist for an IQ test. И как обикновено оценяваме това, когато имаме някаква спекулация, мислим, имаме хипотеза за наличието на интелектуално нарушение, то тогава ние се обръщаме към психолог, който да направи тест за интелигентност. A neurological examination, we refer to the neurologist whenever we see red flags during our assessment. So think about asymmetry, spasticity, and things like that. That would be signs to refer to a neurologist. Ако в времето ни за оценка на детето ние имаме някаква хипотеза за наличие на неврологични нарушения, асиметрия, спастичност и така нататък, то тогава ние се свързваме с невролог за неврологична оценка. Okay, and then I think finally the part on treatment and interventions very quickly. Сега много бързо да погледнем частта за лечение и терапия, интервенции, свързани с разстройство на координацията в развитието. So
50 to 70% of the children continue to have difficulties when they grow up. So they do not grow out of these issues. 50 до 70% от децата, които от хората, които в детството си са диагностицирани с диспраксия, продължават да изпитват тези затруднения и в юношеска, и в зряла възраст. Те не израстват тези нарушения. There's a need for a comprehensive care, and we need to move beyond what we call impairment-based interventions, only focusing on motor skills, but we need to take a look at more environmental and ecological approaches to treat these children. При тези деца е необходимо да имаме широка област, всеобхватни интервенции, да се премине отвъд интервенциите, които са фокусирани върху увреждането или нарушението, към по интервенции, свързани с околната среда. Need early detection as well and early intervention. We know that the prognosis is better when we intervene early. Знаем, че прогнозата за справянето с нарушението е по-добра, когато има нарушението е открито рано и има навременна интервенция. Apart from that, we also know that this early detection is important to actually again reduce the risk of all those secondary negative effects on physical health, but also on mental health. Ранното откриване и ранната интервенция също влияят и за намаляне на вторичните рискове от здравословни проблеми, за които говорихме по-рано. So here is an example of how we use the ICF model. I assume you all know it when working with children with DCD. Също така, тук ви представям и модела на ICF, който имаме ние в България за работа с лица с разстройство на координацията в развитието. So here it's important not to only look at body functions and structure, but also take a look at what is the impact, for instance, on participation, and we work with that as well in therapy. Тук не е важно, е важно не само да погледнем върху телесните функции, структура, но и върху влиянието на участието на детето и ограниченията му, свързани с участието в различни видове дейности, структурирани, неструктурирани, свободни и така нататък. So we have DCD, and we can work on body structure, on functions, activities, and on participation. Sorry. Така че при разстройство на координацията в развитието наблюдаваме структурата и функцията на тялото, дейностите на детето и неговото участие в различен контекст. If we work mainly with body function and structure, that is what we would call the bottom-up or the process-oriented interventions. So we would focus on things like balance, strength, coordination, and so on. Ако разглеждаме функциите на тялото, то тогава ще работим по модела отдолу нагоре, който е ориентиран към интервенцията и ще работим върху баланс, сила, координация, проприоцепция. When we work with activity and participation, that is what we would call the top-down or the task-oriented interventions. Когато работим с участието и функциите, то тогава работим от горе надолу или сме ориентирани към задачата. И подкрепяме писането, работата с топка, обличането, спорта и играта. Those processes, so those body functions, targeted interventions, there are many. I listed a few here, but we know actually they don't work that well.
Има много ориентирани към процеса интервенции. Аз съм изборила някои от тях, но както знаем, те не работят много добре. Работят, но няма голяма резултатност при тях. So we see very few changes in more functional outcomes, but also there's a lack of good studies or evidence supporting these interventions. Има малко промени в функционалните резултати и има също така изследвания в тази насока. If we take a look at the task-oriented interventions, there is actually more research being done there, and that's also based on the dynamic system theory. Ако гледаме интервенциите ориентирани към задачата, то там има повече изследвания и те са свързани с динамичната система теория. So the basic idea there is that you teach or you learn a motor skill or a specific task, let's say getting dressed, and that there is always an interaction between the individual, the environment, and the task itself. И основата на тази теория е, че винаги научавайки ново умение, нови умения, ако вземем, например, обличането като ново умение, винаги има взаимодействие между човека, задачата и обкръжаващата го среда. To go back to the example of riding the bike, so it would mean that we would not be giving balance tasks and train the balance, but that we would really go outside with the child and teach the child how to ride their bikes. Ако вземем пример с научаването на детето да кара колело, няма да караме детето сега тук трябва да преминеш през тази града или ще трябва да балансираш на този борд, а вместо това ще излезем навън в природата, в парка и ще участваме активно с детето, за да му помогне да се научи то да кара колело. So what is typical about these task-oriented interventions is that the environment is the same as the environment where they would be executing the task. Това, което е специфично за интервенциите, ориентирани към задачата, е, че средата е същата, средата на научаване е същата като средата, в която тези умения се практикуват по принцип. We practice, of course, you practice balance when you're riding your bike, but the main idea is that you do not practice it immediately, but you expect it to improve the underlying skill by doing the task itself. При практикуването на тези умения, да, разбира се, те се практикуват, но това се случва не въз основа на основните компоненти на уменията. So motor learning processes are involved as well, and the training intensity is usually quite high. Също така, има двигателно учене, като интензивността на обучението обикновено е доста висока. If there are some specific limitations that make it difficult for a child to conduct a specific task, then we embed that within the skill training for these children. И ако има специфични нарушения при детето, които пречат на тези деца да усвои нови умения, то ние ги вграждаме в процеса на преподаване и учене на новите умения. Okay, so maybe something more about psychomotor therapy or physiotherapy, some basic guidelines for working with children with DCT. Някакви основни неща за психомоторна терапия и физиотерапията, основни насоки при работа с деца с разстройство на координацията в развитието. So
Our main goal in therapy is always to learn these children to do, to take part in activities, to participate in the communities, but in situations that are important to them. Така че основната ни цел в терапията с тези деца е да подкрепим децата да участват, да извършват дейности в ситуации по принцип, но най-вече в ситуации и дейности, които са важни лично за тях. Apart from providing therapy, we also have a role to play to inform the child, the family, the school. So psychoeducation and providing information is also part of what we need to do. Работата специалиста също така влияе и върху. Тя не е само с детето, но тя е даване на информация на семейството, на детето, на училището за това, за нарушението, какво представлява, как то може да се повлияе позитивно, какво може да се направи, консултиране. And then finally, our role is not limited to the motor area by itself, but we need to keep in mind that the impact on other developmental domains is quite large, and we also need to focus on that. Също така работата на физиотерапевта не се ограничава само до двигателната област, но обръщаме внимание на връзката и взаимодействията с други области от развитието и това също е от много голямо значение. Of course, your therapy, every individual is unique, so you need to make adaptations. So there's not like one recipe of what you need to do with the child. Също така, всеки един индивид е различен и не можем да работим с различните деца по един същи начин. Тоест, трябва да адаптираме работата си, процеса, дейностите към конкретното дете. And since it's a complex disorder, which is often related or associated with other problems, the treatment should be conducted by an expert. If you feel uncomfortable, refer to a colleague or consult a colleague who can help you with that. И тъй като нарушението е много хетерогенно, много често се свързва и с наличие на други нарушения, то тогава специалиста трябва да бъде подготвен, да бъде експерт в областта си. И ако вие сте такъв специалист, който работи с деца с диспракси и имате затруднения, не се колебайте да се обърнете към колеги, които да ви подкрепят в този процес. And in terms of intervention, I think it's important to listen to the child and family to know what you focus on. So it should be based on their specific difficulties and their request for help. And finally, the intensity of the treatment should be based on actually the level of constraint or difficulty that they experience. По отношение на интервенцията е много важно да обърнем внимание на семейството, да чуем семейството и детето какво имат да ни кажат, какви са специфичните нарушения и заявка, която и те имат към нас. И също така нарушенията, ограниченията на индивида трябва да определят интензивността на терапията. Okay, so that was it. I'm sorry it took some more time. I don't know if there are any questions related to it. Maybe I'll stop sharing and we can see. There are some questions in the chat box. I'll translate it for you. There is a question. The first question is from Evelina Kyoseva, and her question is just a second. So she says maybe there are some guidelines for work with these children, but her question is concerning resources for work and development of these children, especially in the school environment and in a family environment. Yes, there is the Ken child. Maybe should I type it in the chat? Yep. It's an organization from Canada.
And they have been doing a lot of work with a lot of infographics, a lot of things that are already there. So that's definitely, they have tools for developed for schools as well. So I would definitely take a look at that website. It's all in English though, but yeah. Може да видите Ивелина сайта на Ken Child, канадска организация, която има много изследвания, ресурси на английски, но може да използвате преводач, ако не може да се ориентирате в езика. Там има доста насоки специално за развитието на тези деца в училище. Okay, next question is from Milena Marinova. This is not a question. And her question is the age of the giving diagnosis, the 5 year, is it connected with the starting of school, which is different in different countries? Or you consider a physical development when the child becomes 5 year old? Yes, it's the second one. So we know actually that motor development can be, it's not a linear process, it goes up and down. And when a child, for instance, is learning a lot of in terms of language, maybe the motor development slows down a bit. And because of that non-linear process, it's very difficult to say before the age of 5, you just do one assessment and then you say, okay, there are motor problems here. So that's the reason why we wait. It's the same for ADHD. Actually, we wait up till the age of 5. I'll let you translate first. No, you go, I write it down okay. And you translate the answer. There is, however, an acknowledgement that it might, well, it's not a very strict cutoff. So what is being said in the guidelines is that, let's say you have a four-year-old and you're quite convinced it's DCD. What do you do then is actually you have two assessments with at least 3 months in between. And if they do perform poorly on both assessments and all the other criteria are met, then you can say, okay, it is DCD. Typically, we will not do that for children younger than 4, but you do not have to wait with interventions for, you don't need a diagnosis to intervene, né? Because we know that early intervention is really, really important. Né? So there's a difference. I don't know, maybe the situation in Bulgaria is different, but in Belgium, any child with motor developmental delay can get physiotherapy and does not need a diagnosis. I don't know. Добре, по-скоро се свързва с физическото развитие при навършването на 5 годишна възраст. Както знаем, двигателното развитие се развива бурно в първите години и след 5 годишна възраст, когато фокусът е малко повече върху езика, то забавя своя темп. Така че нелиниарният процес е труден за измерване преди 5 годишна възраст. В насоките пише, че една такава диагностика на разстройство на нарушение на координацията в развитието не може да се случи преди 4 годишна възраст. От 5 години става с едно изследване, с едно тестиране, но преди 5 годишна възраст, ако кажем, че детето е на 4, то тогава то може да получи диагностика, ако е изследвано 2 пъти в рамките на с 3 месеца промеждутък между двете изследвания и двата резултата показват нарушения в по 4-те критерии и детето попада в и 4-те критерии за наличието на нарушения.
Но децата, например, в Белгия могат да получат терапия преди да бъдат диагностицирани, защото, разбира се, ранната интервенция е от много голямо значение. Така че при нас, ако има дете, в което се забележат нарушения на двигателните способности, то може да бъде насочено към физиотерапия. Okay, there is one more question, which is more about the Bulgaria context. And maybe Vanya will answer it. The question is about Bulgaria and where can they find a multidisciplinary team for diagnostic for children? Аз първо искам да много да благодаря на Тина и всичко това, което тя представи. Изключително съм впечатлена от протокола, който представи за посрещане на това затруднение. Ние генерално в България имаме затруднения в намирането на информация и в знанието за конкретните протоколи, с които се посреща определено едно или друго затруднение. Когато практикуваме психомоторна терапия, която отскоро прохожда в България, това е същото. Имаме затруднения с намирането и с прилагането на протоколи. За мен беше много полезно за протокола при посрещане на това разстройство. Много изчерпателен, с много яснота какви са стъпките по онова, което трябва да се направи. И съм наистина благодарна, че се слушах Тине и за начина, по който нещата се случват в Белгия. С всичките проценти, с възрастта, изключително полезно. По отношение на въпроса на Добромира, аз мога да кажа само какво сочи моя опит до тук, практикувайки тази психомоторна терапия от последните няколко години и в търсене на специалисти, с които заедно или по-отделно и по-отделно и заедно да посрещаме определени затруднения. И за съжаление, моят опит не показва много добри резултати в посока на намирането на мултидисциплинарни екипи за диагностика на деца изобщо. А по отношение на DCD, още по-малко. Това, което аз знам, е, че мултидисциплинарни екипи оценяват деца в България, в детските психиатрии, където работят най-често, или поне аз никога не съм срещала друга комбинация в мултидисциплинарен екип от психиатър, клиничен психолог и логопед. Никога в България не съм срещала комбинация в мултидисциплинарен екип, в която има физиотерапевт, а за психомоторен терапевт да не говорим. В България такава професия няма, тя не е призната и току-що прохожда или едва се започва мисленето и разбирането на това, което представлява психомоторния терапевт. Така че такъв специалист не съществува със сигурност нито един мултидисциплинарен екип. Аз никога не съм чувала дори ерготерапевт или физиотерапевт да присъства в мултидисциплинарен екип в България, във всички психиатрии, в които съм изпращала, насочвала деца или с специалисти, които съм контактувала. Така че на вашия въпрос за мултидисциплинарен екип за оценка на DCD се страхувам, освен ако не бъда поправена или ако някой друг не знае нещо друго, че в България няма такива мултидисциплинарни екипи. За съжаление, но пък от друга страна знанието, което получих аз лично днес и всички ние днес за това как се посреща това разстройство и как се действа по отношение на него, може би ще даде бъдещи развития и ще даде някаква перспектива, към която ние да се стремим като психомоторни специалисти, защото тук нашето сдружение е ориентирано към психомоторната терапия, но пък поне ще знаем къде и как да насочваме и с какви колеги да се свързваме, за да можем да, дай Боже, някога да имаме такава мултидисциплинарна оценка. Вие да го преведеш с няколко думи, може би. Vanya first wanted to thank you for your lecture. She said, I was impressed by what you shared, the experience and protocol that you presented in front of us, because in Bulgaria we have difficulties with all kinds of protocols when it comes to different
developmental issues with children, and especially the protocol which concerns psychomotor therapy, because psychomotricity is a new profession in Bulgaria, and we are starting our steps towards developing this profession. She said that I'm very grateful from what I heard, and answering the question from Dobromira, she said in Bulgaria this assessment happens in child psychiatry, and always the team, the multidisciplinary team, consists of child psychiatrist, clinical psychologist, and speech therapist. So in Bulgaria, we don't have even practice of occupational therapist or physiotherapist or psychomotor therapist who takes part in assessment of any kind of child's delay or any kind of disorder. Okay. That's crazy, right? Mm. You don't have an occupational therapist or a physiotherapist to do the motor assessments. Yeah. Mm. You can use Belgium as an example and say there. Belgium seems to be a good example. And so thank you for having me and inviting me. It was a pleasure to be here. It was useful. Thank you, Tine. It was really nice. And there are people who are writing into the chat box that they're grateful, and the lecture was very, very interesting and thank well you. Done well. Добре обяснено, или как да кажа, добре достъпно. Well explained. Well explained, yes. Thank you. Благодаря на всички и до нови срещи. Искам да ви кажа, че ще имаме една трета и последна лекция, която е свързана с така промотирането на книгата «Психомоторни интервенции за психично здраве». Тя ще бъде на 9 март с Тина Белеманс, така че заповядайте в нашите канали. Има. Добре дошли сте да чуем още една добра практика от Нидерландия този път. Вили, ако... This is the second lecture for promoting the book, and there will be one more and last third lecture with Tina Bellemans, which will happen on March 9th. You're welcome all to see it, watch it, take part in it, which will present you good practices from the Netherlands this time.